Ще ви кажа 5 знака, дами, че той ви харесва. Чуйте ги и няма да сбъркате. Той търси начин да е близо до вас, физически от разстояние, без значение, но търси контакта. Запомня малките детайли, за които вие говорите. Това е знак, че вниманието му да ви слуша е насочено изцяло. Търси очния контакт и задържа погледът си малко повече от нормалното. Намира поводи да ви докосва леко по рамото, по ръката или по гърбът. Реагира веднага, когато му пишете. За него вие сте приоритет. Когато един мъж наистина е привлечен от вас, скъпи дами, няма нужда да гадаете дали ви харесва, дали се интересува от вас и така нататък. Просто той ви го показва чрез действията. Но следете и вътрешните усещания да не е перфектният манипулатор. Ако искате да го хванете, ако е манипулатор, или искате да научите като цяло как да привличате един мъж, това е изкуство, дами. Последвайте ме, абонирайте се за канала и станете част от първата и единствена система за дълбока женска трансформация Мастер Яшов. Очаквам ви на лични консултации.